Няколко минути живота на Владимир Тушев. Днес сме се събрали да отбележим 80 години от неговото раждане. Село Долно Озирово, област Михайловград. Селото се намира в Врачанския Балкан на 7 км преди Вършец по пътя за Враца. На място, където се събират две реки, Бутуня и Черна река. В деня на Трибун Зарезан, 1944 година, качвайки се по стълбите на своята къща, Тима ражда своя първороден син Владимир. Детството му преминава в компанията на брат си Георги и сестра си Юлия, приятели с красавицата Жана, живееща в непосредствена близост до тяхната къща. Все още не подозиращ, че това е бъдещата му съпруга. Като ученик е пасял биболи и е ловил риба с ръце. Талантите, които са скрити за много от нас, свирил е много добре на тромпет в оркестъра на гимназията и е в отбора по спортна гимнастика. Оттам в кръвта на синовете му и внуците тече тази жилка. Окръжен шампион е и по борба, а по-късно във военното училище шампион и на турнира между вузовете. През 1962 година, тази година приближава Владимир към неговата мечта да стане пилот. Завършва гимназията във Вършец, учи теория и скокове в аероклуб Михайловград, започва да лети в аероклуб Русе. От 1962 до 1967 година постъпва в Висше народно военно въздушно училище град Долна Митрополия, което завършва и е изпратен на служба в Каменец. Семейното щастие е през септември 1966 година се сгодява за своята любима Жана и след 8 години дружба и любов на 21 май 1967 се жени и е в очакване на своя първороден син. 1967 в Каменец. На 26 април Владимир е разпределен в Каменец до есента на 1968, когато е преместен в Штръклево. Негов е инструктор първият български космонавт Георги Иванов. 19 декември 1967 година ражда се Николай Владимиров Тушев, който поема пътя на военен пилот. Днес вече е полковник в генералния щаб на ВВС София. Бъркам? Има ли друга титла? Има. Какво си пораснал? Владимир и Митко излитат за задача, но поради грешка в курса, вместо в Ряхово се озовават в Сребърна. Командирът на полетите ги извиква спешно да се приберат за кацане на летището. Притеснен за разкритото нарушение, Владимир се явява пред своя командир, който го посреща с думите: "Честито, имаш син!" Така на 21 ноември 1969 година се ражда Владимир. Това е командира. От 1973-1986 година Владимир следва във военна академия Георги Сава Раковски, град София. Раждането на третия син. След академията се връща в Штръклево и лети до 1989 година. На 27 октомври 1977 се ражда синът, носещ неговото име – Владимир. От 1989 до 1992 Владимир Тушев е началник на аероклуб Русе, има 26 летателни години. От 1993 година е в запаса и вече 31 години е пенсионер и се радва на внуци и правнуци. Щастлив баща. Тук виждаме вече порасналите синове. И на 9 януари 1990 година се ражда първото внуче Жана.
малката Жанка е майка на първата му правнучка Мануела. Внук номер 2. Дейвид се ражда на 11 септември 1992 година. Дейвид се развива и в момента е международен шофьор. Ще се опитаме да направим онлайн връзка с него, да поздравя, защото в момента се намира в Полша. Внук номер 3, Велико, се ражда на 2 юли 1995 година. Види вече е на 28 и се готви да създава семейство. Браво! Внук номер 4, Владимир, се ражда на 3 септември 1998 година. Влади е вече на 25 години и е студент в Русенския университет, специалност земеделска техника. Браво! Внук номер 5, Николай, се ражда на 19 декември 2008. Николай Владимиров Тушев е роден на същата дата и е със същите 3 имена, като на първородния син на Владимир Тушев. Чичо Ники и Ники имат разлика само в годината на раждане. Ники е вече на 15 години и учи компютри и хардуер. Така, внук номер 6, Кристиян, се ражда на 29 юни 2009 година. Той е централен защитник във футболна академия Арес. Съвсем скоро на 11 февруари печелят първо място на турнира Пирин Кап в град Сандански. Постига своята мечта да учи в немска езикова гимназия. Браво! Внуче номер 7, Елинор, се ражда на 7 октомври 2010 година. Елинор е вече на 13, част е от хор Дунавски вълни и пее първи сопран. Браво! Михаил, внук номер 8, се ражда на 19 ноември 2011 година. Михаил е на 12 години, предстои му кандидатстване в математическа гимназия и му пожелаваме успех. Браво! Внук номер 9, Катрин, се ражда на рождения ден на баба си Жана, на 21 януари 2015. Катрин е на 9 години и тренира в футболен клуб Дунав. Взема участие и в изложби по рисуване. Ели, Мишо и Кати свират в единствения по рода си тамбурашки оркестър. Мануелка е първото правнуче, родена на 12 декември 2013 и вече е на 10 годинки. Юлия и Стефан, можем да видим, това е сестрата на Владо. Снеки, синове, внуци, сватовете, Любчо и Катя, Нели и Нашко, Нели и Антон. А на 21 май 2017 година отпразнуваха своята златна сватба, 50 години от сватбата, имаха прекрасен празник. И следва продължение. Пожелаваме ти още най-малко 20 години, изпълнени със съвършено здраве, радостни дни и благоденствие. Обичаме те, имаме нужда от теб, от твоята мъдрост и от твоята усмивка. Бъди все така на страната на правдата и истината, борейки се за справедливост. И предавай опитностите си в живота на внуците и правнуците. Честит празник! Ще каже ли нещо? Искаме целувка между двамата. Целувка. Аз само мога да благодаря на снахата за тая подготовка.
Удовлетворен съм от вниманието, което ми обръщат. Благодаря. Целувка!